обичам да пуша цигари пред блока и кръгчета правя бели без срам. И после в рейса си вадя пишльока и мятам го тук, и мятам го там. Шофьора на рейса обича да псува и спирките знае той наизуст. И музика пусна, лечеше си хуя, кондуктора няма го, рейса е пуст. Пред блока пълно е с бабички, клюки редят и глупости дрънкат по теми широки. За тях няма тайни, е малък света. Какво да се прави утре е ден? В рейса по пътя ще видите мен. Как вадя си пишката и мяткам аз, как караш шофьора и как да лагя.